Здравейте, Вълф. Стар Форс, фенове директ. Където говорим за бъдещето на Стар Форс, фенове компанията. Е, първо започваме с Story Mode. Story Mode-овете. Story Mode няма да стане много оригинално. То мисля, че тази година ще свърши или другата. Или по-другата, не знаем. Но вече то се скучава малко. После най-новия Story Mode, той ще остане. До когато искаме. Да. Да. Да, новият май ще се остане. Новите шоута няма да са за дълго. Та ще има само две. Star Wars фенове. Backstory ще има само 5 сезона. То вече почва втория, мисля. Да. Да, те се правят много лесно. Ами, друго какво беше? Back time. Ами, то може да продължи за по-дълго. Знам. Да. Това са стори модовете сега. Видеоигрите. Видеоигрите. Трудна тема. Сега първата ще дойде на 15 юни. Втората 6 декември. Третата... На 25 май. Не. На 16 март излиза. Третата. И сега мисля... Не до март. Третата още не знам. Първата се казва Best Friends Forever. Втората още няма да разкрия времето. Името и третата. Може по-нататък да има и още, но за сега има трилогия. Сега да направя към филмите. Първи Star Wars фенове филм или за тази година, или рано другата година. Да, този филм ще бъде страхотен. Ще има и TV6 филма, който също излиза тази година. Но мисля да има само един, тези двата филма. Може и още, не знам. Ще видя. Но сега главното. Главното е компанията да расте. Защото не мисля, че ще се вголемила от декември и януари. Януари пусна двете нови шоута, които бяха горе-долу добре. Февруари Майнкрафт месеца. Нищо сериозно. После беше март, първият трейлер на играта, на филма ще почвам да го правя. Април, 4-тия Майнкрафт месец, разбира се. Как се казваш другия? Май. Да, бъргах се. Май. Ами, там тогава ще пуснем нов. Story Mode. Да. Нов Story Mode. Кой може да го повярва? О, забравих името на този клип. Star Wars фенове Direct Mini. Първо на първо, тази година ще почнем друг Story Mode. Той няма да е толкова голям, но защото Donkey Kong 2 се идва на Nintendo Switch, мисля да направим Story Mode.
Не, не, няма да е в Story Mode. А мисля, Donkey Kong, Tropical Freeze, да бъде... Ами, не знам как да го кажа. Като... филм, ма не е точно филм. Но го наречем... как скажеш? О, да. Края на Story Mode, например. Не, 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 ще го... Но просто... Той ще има голямо празненство през май. Май четвърти ли за играта. Пуснах и друго видео, където говори за и тази игра. Първата част ми беше любима, сега втората е, можах да я играя, но сега я пускам. Сега нямам търпение да стане май четвърти. Но... но, такава... Но... трябва да гледам към бъдещето, да. Добре, другата новина е, че такова, че ще има три малки игри. Да, да, да. Може би се питат какво три? Нали тратата трябваше да излиза другата година? Е, не. Ще има и малка игра на име Star Wars фенове Hyrule Warriors. Която е отделна. Като, например, отделна игра от Star Wars фенове, пак и с героите на Star Wars фенове. Нещо такова. Ще го разберете, когато го видите. Е, довиждане. Това са новите неща, две нови неща. Добре. Е, чао, чао.